Добро утро в ден 4. Днес много ми се иска да си поговорим на една тема за тишината. За това позволяваме ли си да оставаме в тишина. А, от време на време ще си така оставам за малко в мълчание, за да мога да си събера мислите, за да мога да изкажа онова, което наистина искам по начин, по който в момента усещам. Ам, Та да се върна на тишината. Преди време никак не обичах да оставам в тишина, постоянно търсех да съм сред хора, постоянно да общувам с някой, постоянно нещо да правя, постоянно да има някакво движение, действие, да има постоянно някаква динамика. Забелязвам, че през последните няколко месеца това постепенно започна да се променя. Все по-често си позволявам моментите, в които да остана в тишина само аз. Без телефон, без телевизор, без околната среда. Просто аз. И в началото беше много страшно. И знаете ли защо ми беше страшно? Защото ме беше страх да се срещна със себе си. Да срещна онези части от мен, които много дълго време отричах. Които въпреки практиките, въпреки осъзнаването, аз продължавах да отричам. И когато нещо трябва да се случи, то просто се случва. В началото на декември месец, по супер нелеп начин, паднах в къщи, спънах се и си счупих носа. И точно в този момент осъзнах колко тялото ми, душата ми е имала нужда точно от тази тишина, от тази почивка. И покрай всички ангажименти, задачи, просто не я давах. Имаше много сигнали преди това, но аз просто не я давах. И останах няколко седмици вкъщи. Имах много време в тишина. Имах много време в това да остана със себе си, без да се поправям. Просто да остана в тишината, да наблюдавам, да се свържа и приема с онези части от мен, които толкова дълго време отричах. И казах в началото, че ме беше страх. Истината е, че в момента, в който просто се случи, страха изчезва. И виждаш, че всяко нещо, всяка твоя част, тя е там не за да ти покаже колко си незначителен или колко си неприемлив. Това е по-правилната дума. Колко си неприемлив за обществото. А тя е там, за да научиш повече за себе си и да започнеш да излизаш от онзи кръг, за който говорех още в първото видео, от кръга на познатото, да започнеш да го разширяваш към непознатото. Да бъдеш онзи изследовател не само на външната реалност, но и на вътрешната. Защото реално
а, какво се случва? Нашата вътрешна реалност, това, което е вътре в нас, то оформя и нашата външна реалност. И много често живеем в една илюзия, че всичко, което е около нас, то се случва на нас. Истината е, че то се случва за нас, за да ни показва къде има още неща вътре в нас, които отричаме, които не виждаме, които обаче са една скрита сила. И да се върна на момента, в който останах така известно време изцяло в тишина. Не публикувах в социални мрежи, не правех видеа, нищо. Просто си позволих на нищо правене. И това беше нещо много различно за мен, защото като до този период в живота ми аз бях от хората, които постоянно нещо да се прави. Било то свързано с семейството ми, било то свързано с работата, било то свързано с всички други странични занимания, към които имам интереси. И оставайки просто със себе си, осъзнаваш, че вътре в теб има всичко, което ти е нужно. И реално света около теб е просто огледало, което да отрази всичко онова, което ти не виждаш вътре в себе си. И е много интересно. И много различно. И много предизвикващо. И много осъзнаващо. И само от нас се зависи какво ние ще привличаме в нашата реалност. Много често ни се казва: мисли положително, бъди положителен. Обаче не винаги нашите мисли са положителни. Не винаги нашето разбиране е положително. И знаете ли, няма нужда изкуствено да се правим на положителни. Няма нужда да бъдем нещо, което не сме. И няма нужда да отричаме негативното, защото, както и в предходно видео казах, ние живеем в свят на полярности. И ако ние не знаем какво е негативно, как тогава ще разберем кое е положителното? Ако ние не знаем какво е лошо, как ще разберем кое е добро? Ако ние не знаем кое е черно, как ще разберем бялото? Ако няма тъмнина, как ще съществува светлина? И точно това е нещото, което имаме и в себе си. Имаме и светлината, имаме и тъмнината, имаме и доброто, имаме и лошото, имаме и плюса, имаме и минуса. И това е прекрасно. И тук е момента не просто да отричаме това, което имаме, а да го приемем и да помислим: окей, това за нас, за нашето възприятие, за нашето осъзнаване е негативно. Добре, а как аз мога това негативно да го трансформирам в нещо, което носи положителен резултат? И това е много интересно, защото
Аз и в, мисля, предходно видео споделих, или въобще в социалните мрежи, в Viber канала съм споделяла, че аз много дълго време отричах, че аз имам част в мен, която изпитва много силен гняв. И отричайки тази своя част, аз не осъзнавах колко голяма сила и мощ стои под нея. И че този гняв не идва за да покаже, че аз съм лош човек или че аз а, съм нещо с мен не е наред. Не. Този гняв идваше за да ми покаже, че е нужно аз да работя върху своите лични граници. Аз да се науча да ги поставям на време. Да се науча да ги отстоявам. И в момента, в който осъзнах това и започнах да го прилагам, защото това е другото нещо. Осъзнаваме много и не прилагаме това, което сме осъзнали, за да видим какво ще се промени в нашата реалност. И цялото знание, всичката информация, която достига до нас, тя не идва случайно. Тя идва за да ни покаже да осмислим, да поразсъждаваме и да видим какво от нея ние можем да приложим в живота си. И е много готино, когато ние сме наистина експериментатори. Просто опитваме това, което ни е докоснало, това, което сме осъзнали, това, което сме разбрали, да видим как можем да го приложим в живота си. Да, уникално е. И говорейки в момента за това, цялото ми тяло настръхва. И знам, че това е моята истина. Не казвам, че това ще е истината за всички останали. Не казвам, че това ще докосне всички останали. Но то докосва мен. И съм убедена, че ще докосне и хората, които разберат това, което казвам. Пожелавам ви един усмихнат и вълшебен четвъртък и ще се видим отново утре сутрин.